Ами това е Йори. Виж какъв е готин. Да. Ей, сега ще покажа. И тигър. Тигър. Страхотница. Ето ми го любимия Мечо Пух. Мечо. Да. И сега Прашчо. Прашчо Прас. Да. Ако искате да са ваши и да помогнете на фондация Прегърни мама да създадем мечтания център и жилището, за което ви говоря непрекъснато всеки ден, може да се свържете с мен, като кликнете ей там долу. Чао, чао! Ами това е Йори. Виж какъв е готин. Да. Ей, сега ще покажа. И тигър. Тигър. Страхотница. Ето ми го любимия Мечо Пух. Мечо. Да. И сега Прашчо. Прашчо Прас. Да. Ако искате да са ваши и да помогнете на фондация Прегърни мама да създадем мечтания център и жилището, за което ви говоря непрекъснато всеки ден, може да се свържете с мен, като кликнете ей там долу. Чао, чао!